центъра на Силистренското село Изкрай тази година гледката не е по-различна от друг път. Микробуси и камиони с румънски търговци са тук, за да изкупят кайсиите на местните производители. Започвали пазарлъка от 50 стотинки, но повече от лев не давали. Те са една глутница, идват цялата рода и на борста определят цената. Почват се, отначало каза 1 лев. След като отидеш да закараш стоката, почва пазар. И та удря. Руманците много смъкват цената. Уж като първо, като додат, с по-голяма цена едват, обаче по последствие смъкват цените. Вече 7 години Николас зарежда борсата в Букурещ с силистренска кайсия. В Румъния имало, но били малко. Купувам на 1 лев и ги продавам на лев 50. Кайсия тук голяма, хубава. Аз ако определя цената на тази кайсия, ще искам хубава цена. Хубавата кайсия, хубавата стока, хубава пара. 1,20, 1,30, никой няма да ги даде. Земеделците смятат, че държавата трябва да изработи система за окачествяване на селскостопанската продукция и така да се определят цените на пазара. Пазара вече е убийствен, смисъл такъв, че няма някакъв утвърден пазар, никой не преценява качеството, никой не, като че ли не държи на качеството на крайния продукт. Когато стигнеш до пазара, няма оправдание на това, което си правил. И усилията ти остават някакси на празни. Производителите от региона искат държавата да се намеси, за да не дават стоката си на безценица. Вярват, че изграждането на преработвателно предприятие би решило част от проблема им.